за една куска, която е спорна от всякъде. Защо е ползотворно? Защото точно в такива моменти имаш човека до себе си. Когато на теб помни, когато... Не говори така, бе! Абе! Мъж с циците! Ти престани, моля те. Матка, бе, ти го джали, стой! Стой! Добре, бе, добре. Ела, бе! Ела, така, бе! Ела, сте за кола, коли, бе! Оказва се, че екшънът е постановка, направена от мъжете в изпълнение на мисията им да забавляват жените всяка вечер. Спорно е, че един побой е забавление, но разни хора, разни идеали. Напипай го! Еми, мисия, бе, да всички. Виж къде. Как поръдява. Ти чуваш ли се? Как въобще? Ами най-сак се оплаших, бе! Много сме добри, много сме добри, Извинявай, трябваше бе. Извинявай, аз не съм така. Извинявай!